Така хора, това е съвсем много кратко клипче, понеже не можах да заснима края без да иска граница. Клипчето да стоп. Снимай го отново. Да. Никой не му се снима на джамп, знам го това. Да, Ники? И ето, че сме тук. На какво снима? На какво снима ти? И да, така, сигурно пранква ти, забелязах. Тък му и аз да записвам на клипчето, да знаете. И аз току-що снимам те спокойно, няма проблем. Няма. Ние не снимаме, ние сме по телефона. Да, и ние сме на площадка. А те ли? Нищо аз снимам. Ти Ива ли бе? Не, това са Никито и Роко. И ко правите? Ами Роко прави странни работи. Целува са. Ето да кажете. Айде махни, бе. Айде махни. Браво на тебе, бе. Браво. Виждате как го минавам. Ау. И успяхме да минем този джамп. Това беше странно. Определено. Човек да го качи ли? Ти Смятай снимаш да кача този клип. И за това ще минем още една арена да не е толкова беден. Да не е само една минута. Няма да занимавам да качвам само такива. Това ще снима малко на The End. Йо, това колко е? Опа, грешно копче. Ще снимам на The End. О, макар аз и го минах скоро. Добре. Браво, Муцуно. Буцуните. Така хора, отново съм тук. Ужас. Да му ги откраднат. И тя ми вика, това твоето ли е? И аз казвам, да, не може да е мой приятел. И тя вика, проблеми, че се зазнах, да, проблеми и почна да стича, защото ще я остави и ще Ама, казва това, кой го казва. някакво момиче. И два метални и един бояк. Неговите? Да. И защо? Не знам, аз не знам, върни тя почна да стича. И ще ме побъра, обаче баща е страшен. Що не му каза? Какво? Що не му каза, че му взела чиповете? Това беше много вече. Какво било? Това беше бяха, пък мама ме чакаше. Ага. И ще се прибирам. Добре. На Роко му откраднали двата метални чипа, човек. Разбрали. Кой бе? Някакво малко момиченце, слушай. Значи, нали, Ронко тръгва и си забравя, че думите някакво малко момиче, но бива метални чипа, един я остава и няколко други чипа взела. Еми. Роко, като си ги запилява, той си... Горкички. Еми, браво на него. Значи са му го откраднали. Да, бе. Взели съм. И бах. Попската директорка. Да. Попската директорка, бе. Браво. Бачи. Браво, окей, може да почне да говорим. Ай. Що за... Чао. Добре, бе, сериозно. Нали? Да знаеш, че снимам. До лакс. Сериозно ли, бе? Да бе, снимам още. Супер. В описанието пиши jump плюс малко пранк. Добре. Може ли просто така да кръся клипа? Да. И в момента снимам. Имам там още 5-6 минутки. Време, докато стане. Не!
Така хора, когато се кача горе, ако се кача горе, се връщам. Така тук съм отново. Спях да го кача с труд. Ти качи клип ли бе? Не съм го качил. Аз в момента снимам. Аз качвам един. Качвай. Вече 3 показва. Опа. Вижте, минахме го. И това го минахме. Ай, стига! И това го минахме. О, пилешки на единици, коста. Ръчелите. И това го минахме. Манденици, мегатомболи, бомболи, джомболи. Комболи. Ох, гера пъти не съм гледал. Сега къде? Тук ли? Сега къде е? Май тук. Да, тук. Да, тук беше. Gear Up, дет си го снимал, това Insane, дет си снимал втория епизод Gear Up. Ти изобщо не се чуваш там? Ти или? Да. Не се ли чувам? Ама не се чуваш тич. Ой. Ти гадно. Ой, вау. Ой, Victory! Victory! Не съм чувал на втория епизод. Не, сериозно не се чуваш, виж си го. Бач. Аз него не съм го гледал, сам първия гледах. Трябва да си ги гледаш преди да ги качваш. Не бе, аз ги гледах. Аз като сложих там на PvP-то, човек се прецака всичко, то била само 3 минути, аз мисля, че ще бъде цялата за клипа, човек, аз се прецаках уникално. Що? Дриско, така, Дриско. Дриско няма какво да стане, това е яко. Така. Прецакахме се ли? Да, определено. Дриско. Така и сега идвам. Така, тук съм. Ви гледате най-големите прецакове. Аз съм ги снимал. Добре, че тук има чек. Добре, че го сетих. Дриско е тмати и смилбай. Ой! За малко. Защото потом били що златните бучета, оля-ля. Ще си го намаля. Не, прецаках ли съм? Да. Така, сет. Чува ли са песента? Не. Добре, че не се чув клипа. Няколко стотака е. Оп, да играй. Как песента слуша? Сетих се за една смешна рима. Казвай ако се чува. Моля, не се чува още. Казвай ако се чува. Още не се чува. Не. Те гадно. Смукача. Аз пари ще правя. Бе. Прецаках се. Така хора, клипът може да свърши всеки момент. Затова да ви кажа, абонирайте се и... Да, аз бях Инси, тук с мен беше Дулаксо, това беше Jump. И начакам.
И да, всеки мен, че се